Здрасти, как се казвате? Ана. Траяна. И Слави. И коя е песента? На Били Джими и Били Хлапето, Лексус, Баш Майсторска. Е, това е, добре. И Димчо. Да. Да не го забравяме. Кога ще поздравим с тази песен? Всички, които носят пума. Всички, които носят пума. Перфектно и всички, които тичат бързо. Да. Добре, ти кога ще поздравиш? Ами аз всички хора, които носят пума. Добре, ти? Ами и аз. И ти всички с пума. Добре, някой друг специален приятел? Ами освен семейството, приятелите и брат ми и сестра ми. Така. Задължително мама и тати. Задължително мама и тати, ти? Цялото семейство.